Здравейте, приятели! Ще има нов конкурс, който ще се казва Wings или Lolly Rock. Трябва да в коментарите да изберете за Wings или Lolly Rock сте и в коментарите да ми напишете за кой отбор сте. И аз ще запиша имената ви на листчета и от вашите имена ще запиша за кой отбор сте, за Lolly Rock или за Wings. Така, срокът е до 5 август да се запишете, смисъл до 4 ще можете да се запишете. На 5 август вече ще броя гласовете. Който отбор има повече гласове, той ще е победител. Трябва да видим дали ще е Lolly Rock или Wings. И така, това е целта на... Това е темата на конкурса. И който не е кръстен профилът на негово име, трябва просто да ми напише името си също. И така, това беше от мен. Гледайте и другите ми клипове, коментирайте, се абонирайте. Чао, чао!